И да, какво става, хора, аз съм Драко на МС. Днес ще ви покажа как да си направите портал към Ендър и към Недъра, за тези, които не знаят. Така, значи трябва ви Ендър портал и Ace of Ender. И там какво е. Значи правите така. Значи внимавайте, така. Построя, ще ви покажа. Ето. Ето така трябва да е. 3 на 3 на 3 на 3. И сега правите ето така. Влизате в портала. Правите тък, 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 тък. И сега излизате. Ако нямате гъма като мен, значи това само на гъма едно може да се направи. Иначе другото се намира в подземята и така нататък. И ако нямате гъма едно като мен, заставате ето тук. Правите тък, тък, тък. И ето го портала. Сега ще ви покажа какво представлява вътре. Скачате. Изчаквате дома от терен да зареди терена, защото все пак е нов world. И да, и ето в Недъра сме вече, в Ендър, извинете, мъга. И както виждате пише, че Дракона е тук и ето го хубавеца. Не знам с инстант хелт с инстант демидж дали мога да го убия. Ще пробваме. И да, това хелва дракона, ако ги щупите няма да го хелва. Да, той ходи там къде го хелват. Не става. И да, това е. Сега ще ви покажа и Недъра. Даме мода 1. Сега ще се убия, за да ида в обикновения свят. И да, ето. Така. Сега ви трябва и запалчица. Недър е по-лесен. Слагате ето така. Ето. От тук може да си го украсите. Примерно е така. Стая някаква тъпотия. И го запалвате и ето така представлява портала към Недъра. Влизате и пак изчаквате. Пак казвам, създавах нов world и затова толкова бавно. Но по принцип не трябва толкова бавно да зарежда терена, но просто не знам. Омага. И да, ще паузна докато зареди терена. И да, хора, тук сме. Тък му паузнах и то зареди. Разбрах защо толкова бавно ми е заредило. И да, в Недър ми полагва покрай то портал и най-много заради лавата. И да, хора, това е. Значи, ако искате се върнете в обикновения world, тук без да самоубивате, просто наново влизате. И ето, по-бързо стана този път. И да, хора, това беше от мен. Дано ви е харесало. Очаквайте още такива туториали. И да. И ако ви е харесало, дайте лайк. И ако някой от вас знае как се прави тези портали, да пише в коментарите, примерно аз. И да хареса клипа. И чао!